Писмо 7. Отново съм аз, Христос, който идва чрез това писмо при всеки, който може да получи думите ми. Следващата притча е толкова валидна във вашето съвремие, колкото беше и в епохата на евреите преди повече от 2000 години. Поверявам нейната истина на вас, които четете моите писма. Ето, излезе сеяч да сее, и когато сееше, едни зърна паднаха край пътя и долетяха птици и ги изкълваха. Други паднаха на каменисто място, дето нямаше много пръсти и скоро поникнаха, понеже пръста не беше дълбока. А когато изгря слънце, бидоха попарени и понеже нямаха корен, изсъхнаха. Други паднаха в тръни и израснаха тръните и ги заглушиха. Други паднаха на добра земя и почнаха да дават плод. Едно 100, друго 60, а друго 30. Който има уши да слуша, нека слуша. Сега чуйте значението на притчата за сеяча. При всеки го, който слуша словото на царството и не разбира, дохожда лукавият и грабва посеяното в сърцето му. Ето кого означава посеяното край пътя. А посеяното на камъни е онзи, който слуша словото и веднага с радост го приема, ала няма в себе си корен и е непостоянен. Кога настане скръб или гонение заради словото, то с час се съблазнява. А посеяното в тръни е онзи, който слуша словото, но грижите на този век и примамливото богатство заглушават словото и то бива безплодно. Посеяното пък на добра земя е онзи, който слуша словото и го разбира и който принася плод. Един дава плод 100, друг 60, а друг 30. Моята цел, когато споделям с вас знанието за истината на битието в тези писма, е да ви дам възможност да израснете в духовна любов и мъдрост и да женете техните плодове и благословения във всеки момент от развитието на своето съзнание. Копнея да постигнете пълна радост. Затова нека заедно изорем почвата на човешкото ви съзнание, да я преобърнем, да се отървем от камъните на отчаянието, да разбием буците на неразбирането с задълбочаваща се мъдрост, да изтръгнем плевелите на негативните умствено-емоционални модели, да натурим земята с все по-засилваща се вяра. Тогава нека засеем все по-прелестни семена, родени от вашите растящи духовни възприятия и безусловна любов. Моята радост ще бъде ваша радост и вашата радост ще се добави към моята. В това единство на цели и постижения накрая ще почувствате, че всъщност вие сте от моя дух и моят дух се влива във вас. Така ще преживеем и единението с онова, което ни е дало индивидуалност. Моите мисли ще станат ваши мисли, неопетнени от предишното ви его-съзнание. Описах процеса, пътя, по който да вървите, за да постигнете своите най-възвишени и съвършени желания на сърцето. И така казвам ви, макар първоначално да ви е трудно да приемете това писмо и да ви е нужно време и усилие, за да го разберете напълно, то е силна връзка между вашето и моето съзнание. В своето сегашно трансцендентално състояние мога да направя повече за вас, когато ме призовете, отколкото бих могъл, ако се бях върнал на земята в физическо тяло. Тогава щяхте да ме виждате с очите си и да ме чувате с ушите си, но разбирането ви за истината на битието вероятно щеше да остане ограничено. Чрез нашата настояща форма на контакт на моето с вашето съзнание, вие можете да ме приемате директно в ума и сърцето си, когато са изпълнени предпоставките за нея. Защото, истина ви казвам, колкото повече време и медитация посвещавате на писмата ми, толкова по-възможно ще става за вас да получавате висши вдъхновения и насоки лично от мен. С всяко прочитане, вашите честоти на вибрации ще се издигат все по-близо до моите и в крайна сметка ще можем да достигнем истинско място за среща на съзнанието. Тогава изобилни ще бъдат плодовете в живота ви. Ще ви обясня защо това е така.
За да отговори на нуждите на хората, търсещи помощ и вдъхновение, моето съзнание се спуска през много отделни нива на вибрационни честоти, които се отличават ясно едно от друго. Всяко от тях създава и се проявява като различни условия на съществуване, тъй като най-високите и най-ниските вибрационни честоти се пораждат от най-висшите и най-нишите духовни, умствени, емоционални модели или форми на съзнанието. Под висши и нисши модели имам предвид онези, които са най-близо и най-далеч от божественото намерение. Както знаете, всяка честота на вибрация на звуковите вълни произвежда своя уникален и индивидуален тон. По сходен начин обичайните умствени, емоционални, мисловни форми създават свои собствени вибрационни честоти в съзнанието, които на своя ред пораждат външните условия, в които то се намира. Колкото по-високи са те, толкова по-хубав, хармоничен, радостен и удовлетворителен е животът на този, който резонира с тях. Колкото по-ниски са, толкова по-трудно, сурово, отчаяно и нещастно е битието му, белязано от бедствия, лишения и жестокости. По-високите вибрационни честоти на съзнанието пораждат по-духовни, любещи и прекрасни мисли, творческо въображение, идеали и красота на цветове и форми на живот, защото се издигат все по-близо и по-близо до измерението на всемирното, където се изравняват и влизат в мощно равновесие с неговата пълна сила, с източника на цялото битие, с любовта. За вас може да изглежда така, сякаш тялото е във външните условия, но истината е, че съзнанието е това, което ги обитава, преживява и реагира на тях. Плътта е само негово превозно средство, което го прави видимо за другите. Състоянието на тялото е проявление на нивото на духовно, умствено, емоционално съзнание, което се намира в него. Затова, както казах по-рано, като наблюдател на индивидуалните нужди и в отговор на молбите за помощ, моето съзнание се спуска през различните нива на съществуване, за да достигне до искрено молещия се. Защото, за да отговоря, първо трябва да разбера потребността. И както споменах в първите страници, писмата ми са средство за общуване с моето съзнание, което ви привлича духовно към него и ви прави възприемчиви. След това ще можете да разберете в дълбочина и да използвате цялото знание, което искам да споделя с вас, за да ви изведа нагоре по стълбата на съзнанието до най-високите върхове на Христовото. Тъй като аз самият съм в почти съвършено равновесие с всемирното, притежавам в почти съвършена степен неговата духовна сила и съм пропит с неговото естество. Затова, независимо от мислите или думите на другите, дали ми вярват или не, дали ме обичат или мразят, приемат или отхвърлят, моето съзнание остава чиста, безусловна любов. Тя никога не се колебае, нито се променя. Моите нагласи винаги са чиста обич, грижа и състрадание, които изпитвам като дълбок копнеж да извисявам, лекувам и давам благоденствие. Ето защо за някои хора, ако са достатъчно чувствителни към вибрационните честоти на съзнанието, е напълно възможно да усетят присъствието или любовта ми, да получат допълнителна жизнена сила, когато са в състояние на осъзнат копнеж, търсене и желание да ме опознаят по-добре или да се развиват духовно. Като говоря за по-ниските честоти на съзнание, които причиняват неприятности на земята, трябва да сте наясно, че ги приемам напълно и със съчувствие, защото те са само проявление на болезнените борби и страдания на хората, докато се опитват да намерят пътя си към светлината на своя източник на битие. Идвам при тях не за да ги съдя, а за да ги извисявам и подкрепям. Когато се обърнете към мен за помощ, аз излъчвам към вас Христовото си съзнание, като приемам и задържам името и духовната ви форма в ума си. Според вашата възприемчивост и освободеност от магнитните импулси, свързване, отхвърляне, малко от божественото естество на битието се пропива в сегашните вибрационни честоти на съзнанието ви, което в последствие усещате като силно чувство на извисяване.
Ето защо трябва да знаете, че като пречиствате земната си същност от нейните умствено-емоционални обвързаности, отхвърляйки всички мисловни модели, които чувствате, че не са в хармония с божествената любов, ще долавяте все по-ясно как в ума ви, дори в слънчевия сплит, нахлува по-висше вдъхновение. То ще ви напътства в моменти на нужда, когато не сте в състояние да намерите правилния начин на действие или да се освободите от егоистичните си реакции в неприятни ситуации. С моя помощ ще можете да живеете в две измерения – в физическия свят, в който се намира тялото ви и който ви носи опитности, и в по-високото ниво на Христовото съзнание, където ще имате възможност да преодолеете егоистичните си реакции и във всяка ситуация да излъчвате мисли и чувства, породени от това състояние на битието, което нарекох Царство Небесно. Не съм сам в това начинание. Съществуват безброй изключително извисени, съвършени, одухотворени, прелестни и любещо интелигентни души, които имат достъп до измерението на Христовото съзнание и работят заедно с мен в помощ на хората. Макар да сме в Христовото съзнание, ние всички сме индивидуалности. Не сме копия един на друг. Всички го изразяваме по различни възхитителни начини и в дейността си наблягаме на различни аспекти от съзиданието. Имаме мощно въображение и в своето измерение сме способни да създаваме и въведем в видима индивидуална форма такива неща, които са далеч отвъд настоящите ви разбирания. Ще чуете, че хора по целия свят с различни характери и умове усещат и получават вдъхновение от Христовото присъствие. И според своята предшестваща мисловна обусловеност, всеки един от тях ще тръгне по различен път, а посланията, които успявам да вложа в съзнанията им, ще имат различни съдби. В някои случаи ще бъдат грубо изопачени от получателя, който може да е психически възприемчив, но да притежава ортодоксален ум, следващ отъпканите религиозни пътеки от миналото. Всяко съобщение ще бъде тълкувано според вече доминиращите вярвания и ако влиза в противоречие с тях, бързо ще бъде изтласкано от съзнанието и приписано на сатаната. Затова е възможно да достигна само до отворен ум, жаден за истината, а не за традиционното учение. Бъдете сигурни обаче, че моите послания винаги ще пробуждат хората за спешната нужда да избягват ограничаващите и погрешни принципи на всички догми и институционализираната религия. Ще отварят канали на съзнание, водещи към развитието на духовното им разбиране и ще ги насочват към все по-висши и по-висши измерения на божествената мисъл, за разлика от земните материалистични концепции. Ще придават по-ярко значение на истинското естество на вашия източник на битие и на Вселената, в която живеете в момента. Когато бях на земята, предсказах, че ще дойде време да се върна като светкавица, пронизваща от изток на запад цялото небе. Това беше нагледно описание на начина, по който работя в момента. Вероятно сега вече ще можете да приемете, че светкавицата е ударила целия свят и достига до всички, които пламенно се надяват да се върна. Моята истина е предназначена да извиси и просветли умовете на онези, които се стремят да пробудят хората за причините за тяхното нещастие и бъдещото унищожение на вашата планета. Безброй стари души работят самоотвержено по стотици различни начини, за да облегчат страданията на нуждаещите се. Посвещават цялата си енергия, време и земен статут, за да насърчават любовта към природата и животните, грижата за тяхното благополучие и безопасност, за чистотата и бъдещето на земята. Въпреки че тези прелестни души може и да не са наясно, но нито една подобна загриженост не възниква от човешкото мислене, насочено основно към егоистични потребности, а от измерението на Христовото съзнание, където всички живи същества се приемат като израз на любовта и интелигентността на източника на цялото битие. С настоящото писмо искам да обясня ясно, че идвам за да помогна на възприемчивите хора от всички слоеве на обществото, от работника до генерала, от чиновника до президента,
да постъпват единствено от позицията на любовта. Поради духовни, научни, материалистични причини е абсолютно наложително да посветят цялата си умствено-емоционална енергия и чувствителност, за да приведат своите действия и реакции в съвършено съответствие и хармония с безусловната любов, божественото съзнание. Да останат в състоянието на световното съзнание, каквото е то в момента, означава да продължават да се спускат надолу към безброй болести, нещастия, катаклизми и дълбоки страдания. Хората могат да живеят в две измерения на съществуване. Изключително в нивото на егоподбудите, контролиращите сили зад и във всички ежедневни явления и човешки преживявания, или в умствено и емоционално равновесие в божественото, дори докато телата им са все още на земята. Плодовете на егосъзнанието са раздори и разрушения, климатични катаклизми и аномалии, убийства и войни, бедност и болести, лъжи и измами, кражби и злоупотреби, клевети и обиди, критики и обвинения, завист и гняв, двуличие и сарказъм, лошо настроение и подли мисли, пристрастяване към различни вещества, отхвърляне на другите и така нататък и така нататък. Тези вибрационни честоти постоянно предизвикват огледални образи на обстоятелствата и емоционалните реакции, които са ги породили, и са неизменно подвластни на възходите и спадовете на изпълнени очаквания и разочарования, люшкайки ви между щастието и нещастието. Хората, които чрез молитва, медитация, самодисциплина и решителност успяват да пречистят съзнанието си от егото и да го извисят, като създават и подхранват все по-искрено любещи мисли към другите и към света като цяло, постепенно се издигат към вибрационните честоти на божественото измерение, Царството небесно, където живеят удобно и спокойно, в хармония с всемирните закони на съществуването. Знаят, че независимо какви неприятности и бъркотия царят около тях, те са заситени, излекувани, защитени, обгрижени и поддържани в съвършено равновесие. Но само при условие, че останат в тези духовни честоти. Когато позволят да бъдат въвлечени в себични спорове или друго негативно човешко състояние, включващо някои от характеристиките на егото, покоят внезапно изчезва и те се озовават в капана на вибрациите, подхранвани от подобно съзнание в тяхната среда. Приличат на уловена в паяжена муха и борбата, която ще поведат, за да освободят мислите си от ниските честоти, може да бъде изтощителна и болезнена. В такива моменти постоянната медитация и молитва, молбата за помощ, силата и напътствията за постигане на правилните емоционални нагласи са единственият начин, по който духовният пътешественик може да се измъкне от клопката на понижените енергийни полета и да се върне в хармония с вибрационните честоти на небесното съзнание. Вероятно си мислите, че това е прекалено трудно за разбиране и не ви е нужно в търсенето на духовно извисяване. Напротив, изключително важно е да проумеете естеството на своето съзнание. Ако започнете да пропадате в по-ниските нива и усетите противоречие между чувствата си в момента и чувствата, които знаете, че трябва или бихте искали да имате, ще постигнете по-добър контрол, ако разберете, че страдате, тъй като сте позволили на обичайните си честоти на вибрация да се понижат. Установете конкретната причина и отнесете към Божественото съзнание, за да разреши вътрешния ви конфликт. С течение на времето и в отговор на вашата молитва ще ви бъдат дадени бързи насоки за правилните нагласи и утвърждения, с които да изчистите проблема. В допълнение, докато издигате честотите на съзнанието си, ще откриете, че сте вътрешно укрепени с духовна и жизнена сила. И обратното, когато се окажете уловени в по-ниски вибрации, независимо дали чрез собствените си мисли или сте били емоционално въвлечени в тях след общуване с неприятна или егоистична личност,
ще загубите предишната си енергия, което води и до изчерпване на физическата енергия в клетките на тялото ви. Затова, когато съзнателно потегляте на духовно пътешествие, трябва да си представите, че сте във влак и се движите към дестинация, която сами сте си избрали. Ако скочите през прозореца, щом видите зелени долини или вълнуващи градове с много удоволствие и тръгнете да се скитате по магистрали и пътеки далеч от първоначалния си маршрут, ще ви бъде много трудно да се върнете към истинската си цел. Преди всичко, ще трябва да се пречистите от ниските енергии на съзнанието, които сте усвоили по време на отклонението си в други сфери на интереси. Този процес може да е дълъг и да се наложи да преминете през нови болезнени преживявания, които да ви помогнат да го постигнете. Чрез всичко, което правите в живота си, вие или се придвижвате напред в духовен аспект, или навлизате в области на съзнание, които възпрепятстват вашето търсене и дългосрочно пътуване към по-високите нива. По никакъв начин не можете да избегнете процесите на съзнанието, нито непреклонното действие на законите на съществуването. Не можете да спрете живота си на пауза, докато отскочите за малка забежка, която считате за незначителна, тъй като никой няма да узнае за нея. Каквото и да правите, без значение дали стимулирате или спъвате благополучието си, то е действие в съзнанието и ще предизвика последици с сходно естество. Нищо не е изолирано от останалото. Всяко нещо във вашия живот е свързано с някаква друга дейност в съзнанието. Хората смятат, че това, което правят днес, е съвсем отделно. Че днес става вчера и вече е минало, без да се отразява на тяхното днес. Но за тяхно съжаление, ще открият, че то изниква в преживяванията им като време за жътва за 6 месеца, година или дори 10, когато енергиите на съзнанието са привлекли необходимото, за да го превърнат във видимо проявление. Тогава хората се чудят: защо се случва точно на мен? Защо аз? Трябва да разберете, че когато потегляте на духовно странство, стъпвате на пътя, който ще издигне вибрациите на съзнанието ви до по-високи нива. Нехайството и непоследователността ще ви отведат до състояние на колебание в честотите, а такива моменти са изпълнени с емоционална болка. Докато се люшкате, първоначалният тласък на висша енергия, който по-рано е издигал духовната ви визия, изчезва и после се оплаквате, че ви е трудно да се върнете към молитва и медитация, да се свържете с Божественото съзнание, на което сте били способни, преди да се впуснете в някаква носеща удоволствие забежка, довела до понижаване на честотите на вибрациите ви. По този начин, поддавайки се на съкрушителни пориви, правите живота си труден и пътя си по-каменист. В същото време, вътрешните ви импулси стават необходимото средство да получите някакъв важен урок. Те показват, че определени области на човешкото ви съзнание се нуждаят от пречистване. Всъщност, не можете да напредвате по тесния път, който води към Царството Небесно, и да останете на него без да се разсеете или отклоните, докато не съберете старателно плодовете на скритите си пориви. След като преживеете всичко, което те може да ви поднесат, ще достигнете до ясното разбиране, че това са били фалшиви примамки, които не си заслужават болката и огромните усилия при връщането ви на духовния път. Можете да направите обмислен умствен и емоционален избор, да живеете на по-високо духовно ниво, едва когато сте се отдали на дълбоко вкоренените си импулси и резултатите са отпечатани в съзнанието ви. Ако решението ви е категорично и окончателно, тогава предишните ви пориви ще бъдат заличени от него. Но трябва да ви кажа, че когато направите избор да живеете в по-високи вибрации, проблемите не винаги приключват. В невежеството си, кое в по-висшите нива на духовност е истинско и кое фалшиво, може да се окажете привлечени към различни култове,
които ще ви отклонят към ново и безкрайно пътуване през пустинята. Аз, Христос, идвам чрез тези писма, за да ви покажа как да избирате най-висшите цели в своето човешко съществуване и истинската крайна дестинация на земния си път. Защото в духовните си търсения вие приличате на хора, на които са дадени много красиви и пъстри туристически брошури, изобразяващи удоволствията и разкоша на всевъзможни екзотични курорти, където да се отпуснете и да възстановите силите си. Един духовен учител предлага примамливо пътешествие към конкретна цел, разрешаване на умствен или емоционален проблем. Друг ви представя различна цел и различно направление, което да следвате. И всеки гарантира облегчение на някаква човешка болка или страдание, което сам е преживял в миналото и е успял да преодолее и да намери успокоение по свой собствен, уникален начин. Без съмнение тези учители имат някакво ценно послание, което да споделят с хората, объркани от проблемите в живота си и измъчвани от колебания, защото не знаят към кого да се обърнат за помощ и утеха. Но аз идвам при вас от най-висшето ниво на всемирно съществуване, чрез посредничеството на внимателно пречистен и изпълнен с духовен живот ум, посветен на делото да предаде това знание на всички, които са готови да го получат. Дойдох, за да ви покажа кои сте в действителност, в дълбините на своята индивидуалност и кои и какви можете да станете. Също толкова важно, идвам, за да ви дам средствата, чрез които можете да осъществите прехода си от човешкото съзнание към по-висшите измерения на духовното. Когато бях на земята, казвах: аз съм истината, пътят и животът. И такъв бях и съм. В тези писма ви давам истината, показвам ви пътя, за да постигнете изобилен живот. Когато душата ви е немощна, тя се нуждае от външно средство като духовна патерица, но дори да се осланяте на мен, това трябва да бъде само временна мярка. Ето защо полагам всички усилия чрез своя писар, за да ви дам възможност да разберете, че вашата истинска подкрепа и опора, източникът на живота и съществото ви, произлиза директно от всемогъщото измерение на всемирното съзнание в равновесие. Идвам при вас, които четете писмата ми, за да ви помогна да намерите по-изобилен живот и това, което нарекох Царство Небесно, когато бях на земята. Какво означават думите ми от човешка гледна точка? Какво имам предвид с по-изобилен живот? За мен е по-лесно да го обясня разбираемо на вас през 2001, отколкото през година първа. Но знам, че на много хора, чието вътрешни духовни възприятия все още не са отворени, това, което ще кажа, ще се стори чудновато. За да ви помогна да го проумеете, трябва да ви напомня и да ви помоля да разберете напълно, че вие не сте тела, притежаващи съзнание. Вие сте божествено съзнание, индивидуализирано в отделни съзнателни същества и проявено на Земята чрез електрически частици, привлечени и свързани в елементи, за да ви дадат видима форма на живот според фундаментален физически модел. За да разберете истината за съществуването и произхода на своята телесност, трябва да полагате постоянни усилия да се освободите от ограниченото земно възприятие, че тялото ви получава своето битие, че е заченато и се развива изцяло и само според неизменни физични научни закони. Вместо остарелите и едностранчиви човешки вярвания, трябва ежедневно да се стараете да развиете силно и ясно осъзнаване, че вашата лична реалност, душата ви, произлиза директно от всеобщата реалност, извора на битие. Физическото ви тяло също черпи живот от всеобщата реалност, но примесен с първоначалното ниво на съзнателни вибрационни честоти, на което е било заченато. С течение на годините, магнитните емоционални импулси, свързване, отхвърляне, които контролират човешкото съзнание, го капсулират и притискат все по-силно. Какво имам предвид? Ще ви кажа нещо, което ще има огромно отражение върху бъдещето на човечеството,
ако хората способни да го направят положат всички усилия да го разберат. Всъщност, начинът, по който гледате на писмата ми, ще определи хода на предстоящия ви живот. Те ще бъдат разликата между това да останете затънали в сегашните параметри на вибрационни честоти на съзнанието или постепенно да се придвижите напред към по-високи нива и да създавате деца, които също ще се възползват от прилагането на знанията, които ви давам. Когато бях на земята, многократно повтарях нещо, което остана неразбрано и до днес. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Имах предвид, че някои хора имат естествена способност да се върнат към първоначалните честоти на духовно-емоционално съзнание, в които са били заченати. Години по-късно може да се преродят, да поемат ново духовно-умствено осъзнаване в същите вибрации и после да живеят, да се развиват и да функционират с него. Първоначалните честоти на духовно-емоционалното съзнание при зачеването ще станат платформата на духовното пътуване на детето. За родените само от плътски похотливи желания ще се окаже много трудно да възприемат каквато и да е истина отвъд доказателствата на зрението, слуха, обонянието и осезанието си. Ако се съмнявате в думите ми, спрете за момент и си спомнете за неизменния принцип на съществуването. Цялото творение е съзнание, приело видима форма. Всяко живо същество мисли и действа единствено от това ниво на духовно или егоистично съзнание, което обитава. Още преди да се извърши зачатието, спермата е пропита от общото съзнание на мъжа, бъдещия баща, а яйцеклетката от общото съзнание на жената, бъдещата майка. По време на сношението в умствено-емоционалното съзнание и на двамата настъпват промени. Те може да усетят задълбочаване на любовта, грижата и импулса да изразят своя копнеж за по-голяма близост и хармония на духа. Това е истинско духовно и физическо единение. И обратното, ако желанието им да се свържат един с друг се превърне в още по-силен стремеж към самозадоволяване, тази дейност на егото ще пожене единствено и само реакции на егото. Независимо от състоянието на съзнанието на участниците в акта на единение, тяхното желание да достигнат кулминационната точка подтиква и задвижва органите в телата им да работят в ритъм, да произвеждат психическа и физическа енергия, която постепенно се издига в мозъка, създавайки все по-висока и по-висока скорост на вибрациите, докато накрая не достигнат до опиянение и наслада, избухвайки в моментен екстаз и възхитително доволство, след което се отпускат и бавно се връщат към земните си честоти. В момента на екстаза, човешкото съзнание се издига, за да докосне божествената жизнена сила, която възпламенява спермата в мъжа и яйцеклетката в жената. Ако не се осъществи зачатие, те се връщат към нормалното си физическо състояние. В случай, че протича оплождане, сперматозоидът прониква в яйцеклетката и те се сливат духовно и физически в най-висшите вибрации на божествения живот, където също се издигат в свой собствен момент на равновесие и радост от единението си с него и с общото човешко съзнание на бащата и майката. Този момент на сливане на съзнанията протича в най-висшето измерение на божествената любов и е изпълнен с невъобразима наслада и радост, защото двата елемента на мъжа и жената са отново свързани и обединени в равновесие, за да се превърнат в едно цяло и да заченат дете. Той пресъздава връщането ви към възхитителния и неизразим екстаз на божественото съзнание от всемирно равновесие. Когато сношението е потикнато от истинска и сърдечна обич между партньорите по време на половия акт, единеното човешко съзнание се издига към все по-високи и по-високи честоти, докато не се влее в вибрациите на божественото съзнание, интелигентност, любов. Дете, заченато в такива обстоятелства, е родено от духа.
Мъжът и жената знаят кога наистина се обичат и пристъпват един към друг с чиста нежност и любов, защото само тогава сношението е момент на единение на ума, тялото и емоциите и остава задълго в съзнанието им, заради което им става трудно да се разделят. Вместо да се пренаситят, те възобновяват емоционалната си любов, преживяват тази съвършенна красота и всеобхватна хармония. Единени са чрез божественото съзнание. За съжаление, личното его-съзнание на партньорите в крайна сметка може да оскверни любовта, която са изпитвали един към друг, и постепенно да я измести почти изцяло, оставяйки ги разделени и сами, тъжни, емоционално и физически слаби, учудени как толкова красиво и възвишено състояние на чиста обич е могло да повехне и умре. Тези писма могат да бъдат средството, чрез което да преодолеят подбудите на егото си и да приоткрият предишната си любов на все по-високо и по-духовно ниво, да станат по-единени, отколкото някога са били. Това може или не да ги слее в ново сексуално привличане отвъд всяко друго според състоянието на тяхното съзнание. Дали са превъзмогнали страстта за обикновена телесна наслада. Физическо единение, с каквато и да е различна от любовта емоция, води само до плът, проникваща в плътта. То не е нищо повече от получаване и даване на земни, често отрицателни вибрационни честоти, които създават потомство с подобно съзнание. Дори и да не бъде заченото дете, такъв контакт е пагубен и за двамата, тъй като обменят и усвояват енергията на съзнанията си и ако тя е негативна, враждебна или критична, може да им навреди. Помнете, че енергията на съзнанието е съставена от електромагнетизма на интелигентността баща и любовта майка. Тя е същата, от която се формират умствено-електрическите и емоционално-магнитните полета на тялото, а всичко това е съзнание. Ето защо, когато сексуалните партньори обменят и усвояват енергията в телесните си течности и умствено-емоционалните си нагласи и мисли, един на друг влияят на умственото, емоционалното и физическото си състояние. За да бъде здравословно и животворно, сношението трябва да протича само с истинска сърдечна любов, а благото на обичания човек да е по-важно от собственото. Никога не трябва да се използва за лекуване на емоционални рани или раздори. Ако партньорите са имали разногласие и са се разгневили, половият контакт може да бъде радостен акт единствено когато искрено са се опростили и са възстановили и обновили напълно любовта си. Но той никога не трябва да служи за прикриване на обиди и да създава фалшиво усещане за емоционална отзивчивост у другия. Без съмнение, такова сношение ще им даде мимолетно чувство за благополучие и временна добронамереност, тъй като енергиите им ще се издигнат до по-високи вибрационни честоти, но това е краткотрайно облегчение само за личното съзнание на всеки един от тях. Когато двамата пристъпят един към друг, носейки все още скрита неприязън или критични, клеветящи мисли за партньора си, тези форми на негативно съзнание се предават в електромагнитните му полета и му създават усещане за вътрешно безпокойство, с което той не е напълно наясно. Така постепенно унищожават връзката си, без никой от тях да разбира изцяло какво става. Затова физическото привличане помежду им намалява и умира, разрушено от скритите негативни и критични мисли и чувства, които малко по малко засягат дълбоко всяко ниво на тяхното битие. И тъй като честотите им на вибрации падат, партньорите отново се оказват въвлечени в емоциите, които по-рано са ги тласкали към спорове и следователно ден след ден проблемите ще продължават да се повтарят. Когато хората използват секса като панацея, той предизвиква чувства на неудовлетвореност и разочарование, което води до загуба на взаимно уважение и обич. Затова е важно да разберат, че споровете и къвгите възникват от скритите подбуди на собственото им егосъзнание, които поемат контрол над чувствата им на любов.
Те трябва да бъдат излекувани, преди двойките да могат да достигнат до ново ниво на взаимно разбирателство, уважение и неизменна обич. Не само това. Състоянието на съзнанието на всеки от партньорите в крайна сметка засяга средата и условията му на живот, успеха или неуспеха в ежедневието му. Това се отразява и върху децата, защото създава сплотена атмосфера с здравословни, умствено-емоционални модели или нефункциониращо семейство, в което никой не е истински обичан или приеман от другите. Ако кажете, че успешната или проблемната среда в дома възниква изцяло от вродените характери на неговите членове и от начина, по който изпълняват всекидневните си роли, ще бъдете абсолютно прави. Искам да помислите за нефункциониращото семейство, което се разпада. Взаимоотношенията и сексуалното съжителство приключват. Родителите се разделят, за да изградят напълно нов живот, защото са успели да се измъкнат от опасното или критично съзнание, усвоено по време на половите контакти. Ако е достатъчно силен, всеки един от партньорите открива своето ново аз, създава нова среда и продължава към нови успехи. А двойките, които наистина се обичат, заедно обмислят нуждите си, дават и получават равностойно, предлагат емоционална подкрепа, когато е необходимо, или любещо мнение, а не съвет. Ако бъдат помолени, ще установят, че семейството е сплотено от взаимно усвоените енергии на динамично съзнание. Предвид предходното, сега може би разбирате, че преди сношение никога не трябва да има недоволство, скрита враждебност, презрение, клевета. Всяко подобно чувство трябва да бъде напълно преодоляно още преди да възобновите сексуалните си контакти. Във връзка, в която дискусията и свободата на изразяване се приемат като нормални, партньорите трябва да се въздържат от тях, докато не изградят мощна вътрешна сила на отзивчива любов и съзнанието и на двамата не се завърне към състояние на чисто равновесие. Що се отнася до изнасилването, това е най-отвратителният акт спрямо друг човек, което възниква от изключително изкривено и извратено егосъзнание и привлича справедливо възмездие в някакъв бъдещ момент. Такива хора имат толкова ниски и тежки вибрационни честоти, че са разрушителни за самите себе си. В по-стари времена обществото е било непрекъснато поучавано и засипвано с проповеди. В западните държави 10 Божии заповеди са били основателно представени като истинските основи на една цивилизована и хуманна култура, възпитаваща самоконтрол и достъпна за всички религии по света. Днес, с укрепване на егосъзнанието, заради влиянието на развлекателната индустрия и медиите, неговите страсти поемат контрол. Трябва също да разберете и да приемете, че енергиите на съзнанието са толкова реални и активни, колкото са енергиите на топлината и звука. Точно както звуковите вълни могат да проникнат в определени вещества, така и енергиите на съзнанието заразяват като вирус умовете на другите със своите брутални наклонности. Може да не се изразят по абсолютно същия начин като при изнасилвача, но бъдете сигурни, че ще внушат нова идея или ново чувство в едно невинно същество. Вашите учени не са готови да повярват в телепатията, но тя е факт от живота, макар че притъпената съзнателна дейност може да е толкова егоцентрична, та да не разпознае възникването на нови импулси в нечий ум. Няма да говоря повече по въпроса, освен да предупредя всички на високи позиции в църквата, съда и правителството, които не изпълняват задълженията си към хората в тези критични времена. В крайна сметка, докато вършат земните си дела, те ще усетят, че липсата на морал е тежко провинение. Ще почувстват отпечатъка на своите действия, с които са ощетили или наранили другите заради моралното си нехайство и които ще рефлектират върху собствения им живот. Защото всяко действие носи сходни последици. Вероятно сега ще разберете защо съвременните сексуални тенденции създават най-тежките условия по света. За да ви стане напълно ясно какво имам предвид, искам да направите усилие да си представите и да осъзнаете, че естеството на божественото съзнание на всемирно равновесие е безгранична мощ,
тъй като равновесната хармония възниква от еднаквото взаимно ограничаване на всемирните импулси на мъжествеността и женствеността, интелигентността и любовта, волята да добиват опитност и волята да останат в покой, копнежа да бъдат активни и копнежа да се сдържат и да запазят статуквото, за да създават връзки и стабилност. Както обясних в писмо 4, тези първични импулси са реалността, която е дала живот, вид, форма и битие на видимите неща. Земното измерение е състояние на красота, радост, хармония, възторжен екстаз, благоговение, интелигентност, любов, всичко, което може да бъде проявено в него, но в мащаб отвъд и най-смелите ви представи. Опитайте се да осъзнаете смисъла на горните два абзаца. Разберете го и го приемете за свое собствено убеждение, защото това ще промени изцяло представата ви за вашия божествен произход и самото съществуване. Описах ви естеството и същността на живота, който се задейства в спермата и яйцеклетката, когато се обединят, за да дадат форма на дете. То е вашата истина и реалност, вашата душа и психика, най-дълбокото ви състояние на съществуване и вие инстинктивно го разбирате. Бебето е олицетворение на радостта, защото докато развива съзнание за взаимоотношенията и средата си, изразява радост директно от дълбокия кладенец на божествения живот, който го е изградил клетка по клетка до настоящия му вид според генетичните инструкции в него. Каква е разликата между душа и психика? Сега ще обясня техните отличителни характеристики, които вашите психолози може да оспорят, но все пак това е истината. Душата е божественият пламък. Метафора, която описва същността на божествения живот, въведен във всяко отделно същество в момента на зачеване. Впускайки се в сложната задача да изгради тяло, жизнената сила приема индивидуална форма и освобождава енергията на електрическата сила на дейността и магнитните импулси на свързване-отхвърляне. Затова в основата на вашето същество е душата ви, божествената реалност, която е божествена интелигентност, любов, мощният божествен импулс да създава, отглежда, храни, обгрижва, лекува, закриля, изпълнява всяка потребност в система от съвършен закон и ред. Това е реалността, която е вашата душа. Ето защо, когато овладеете подбудите на егото и поканите душата да владее мислите и чувствата ви, тя ще ви подтиква да изразявате божествените импулси, описани по-горе. Ще бъдете обладани от желание да насърчавате само най-висшето добро на всички живи същества и Вселената. Ще се превърнете в истински пратеник на божественото съзнание, проявяващ неговите качества. До момента на повторно единение на душата с божественото, психиката заема най-дълбоките кътчета на вашето човешко съзнание и черпи своите възприятия от душата. Тя е скритият във вас инстинкт, който отличава добро от зло. Егото също се формира в момента на зачеване и започва да се долавя още докато бебето расте. То е основата на вашите земни характеристики, която ви дава индивидуалност, прави ви уникални и различни от останалите. То е енергията на вашето човешко съзнание. За да съхрани индивидуалността ви, то трябва да ви предпази от всякакви външни атаки и трябва да ви даде каквото ви е нужно, за да ви помогне да се развивате и просперирате, да израствате и да бъдете щастливи. Това е божествена разпоредба, към която не трябва да се отнасяте с презрение. Егото е най-важното и така необходимо ядро на съзнание за създаване, развитие и растеж. То се ръководи изключително от електрическия поток на активно съзнание, динамичният импулс, видим във всички живи същества, дори и в растенията, които насочват листа, за да уловят слънчевите лъчи по най-добрия възможен начин. Това е движение, породено
в динамичните електрически полета и в емоционалните полета на желанието за свързване в съзнанието на растението, което му дава възможност да расте и да се наслаждава на топлината на слънцето. А в живите същества егото е местообитание единствено на земното съзнание и по никакъв начин не прилича на божествената реалност, която е душата. За да гарантира оцеляването на индивидуалността, неговите подбуди са насочени изключително и само към получаване на това, което е необходимо за нейното щастие и закрила от нападение. И за да постигне целите си, може да прегази дори същества или видове. Това е валидно за всички, от най-малката амеба до най-могъщия крал, но касае само земното измерение. Бихте могли да наречете егото покровителят и владетелят на живата Вселена. Именно този аспект обърква повечето хора в съвременния ви свят, когато размишляват върху въпроса дали има Бог. Долавят задвижваните от его-съзнанието действия на различните видове. Виждат същество, което се храни с друго, за да оцелее, и решават, че такава свирепост трябва да е дело на Твореца. Тогава как е възможно той да бъде Бог на любовта? Това е едно от най-големите недоразумения и погрешни убеждения, което бих искал да изкореня. Моята цел е хората да осъзнаят, че в сърцевината и основата на всичко във Вселената е божествената жизнена сила, която вдъхновява и диша чрез цялото творение. Тя е скритото, но мощно равновесие, от което нещата са приели битие, форма и структура. Тя е пространството на учените, в което протича движението и свързването на електрическите частици. Тя е едновременно непроницаемата и завинаги непознаваема основа на съществуването, както и скритият източник на всецялата субстанция на всяко нещо във Вселената. Егото е инструментът на божественото съзидание, с който произвежда индивидуалност от единството на своето собствено битие. Предстои да ви кажа нещо, което ще бъде горещо оспорвано от вашите учени. И все пак смятам да се обърна към душите на земните същества, чието интелект е достатъчно развит, за да обсъждат и вземат решение за определен начин на действие и дори само с частично разбиране да реагират интуитивно и разумно на това, което се случва около тях. Те са гениите на своя род при всички по-напреднали видове. Не съдете за вътрешното развитие на нито един вид, човешки или друг, по неговите външни физически тела, защото са индивидуализирани от един и същ божествен живот. Някои психики са способни чрез своите все по-духовни умствено-емоционални полета да надникнат през егосъзнанието и да се заемат с добронамерени грижовни дела, които биха могли да възникнат единствено от поривите на душата като част от божествената реалност. Затова трябва да се засвидетелства най-голямо уважение и внимание към всички живи същества. Когато видът е еволюирал до такава степен, че да е способен да формулира ясни мисли и идеи, да ги изразява с звукове и думи, когато чрез духовното си развитие психиката успее да пробие егосъзнанието, тогава тя започва да задава въпроси. Това ли е всичко в живота? Какви са целите на нашето съществуване и прочее? Щом това се случи, душата започва да внушава на психиката неотложната нужда да достигне до своя извор на битие, за който инстинктивно знае, че съществува и е нейният истински дом и вечно местообитание. И психиката вече може да долови скритият, но постоянен копнеж на душата за повторно единение с източника. Ако има хора, които никога не достигат до този жизненно важен етап от развитието си, то е защото техните егоистични умствено-емоционални процеси са силно ориентирани към прилагането на интелекта и логиката. Докато другите се питат как е възникнал животът, съществува ли Бог, как е била замислена и създадена такава прекрасна Вселена, егото на нетърсещите и невярващите съзнава само своето собствено всемогъщество и цели да опровергае идеята за по-висше измерение, от което Земята би могла да приеме форма. Така то заглушава гласа на душата им, предаван чрез психиката
и с всеки довод ги вкопава все по-дълбоко във възприятията за материалния и видимия свят като тяхна единствена опора. Затова душата остава пленена от неговите умствено-емоционални електромагнитни вериги, а човешкият ум убеден, че тя не съществува и земното измерение и физическата жизнена сила са единствените реалности. Когато такива умове са решени да отхвърлят всеки вдъхновяващ шепот на психиката, душата, телата страдат от леки или тежки заболявания, взаимоотношенията са обтегнати и животът като цяло е напрегнат. Това е така, защото разчитат само на енергията от ограничените ресурси на храната, която слагат в устата си, а тя е получена от химичен процес, а не от източника на цялото битие. Макар първоначално да сте получили живот и битие от божествената реалност, впоследствие набавяте физическа енергия и от храната. Храносмилателните процеси произвеждат ензими, за да я разградят до използваем вид, който поддържа всички клетки в организма и мозъка ви. Това е животът на тялото. Много хора съществуват и умират, черпейки енергия единствено и само от физическите си процеси. Нейният вид и количество обаче силно зависи от собствените им умствено-електрически и емоционални магнитни полета, които по принцип заобикалят всичко живо, от амебата до слона и човека. А те са комбинация от лични излъчвания, на жизнената сила от душата и на съзнанието, осъзнаването от умствено-електрическата динамична активност и емоционално-магнитните импулси, свързване, отхвърляне на индивидуалното същество. Всички мисли и чувства, които минават през ума и емоциите му, въздействат дълбоко на електромагнитните му полета, а те на свой ред дават огромно отражение върху неговите физически функции, подобряват или влошават здравето, според това дали личното съзнание е в хармония с излъчванията на жизнената сила, на божествената интелигентност и любов, или е в конфликт с тях от егоистични подбуди. Нещастното същество залинява и умира, а щастливото процъфтява. Това е основен факт от битието. В крайна сметка, всяко живо същество се храни със своето собствено вътрешно състояние на удовлетворение или неудовлетворение. Можете да видите истината от думите ми в физическото и съзнателното развитие на бебето. Когато е щастливо и доволно, то ръкомаха игриво, лесно се размива и е изпълнено с радост. Любовта и удовлетворението, което една грижовна майка предава на детето си, увеличава неговото благосъстояние, подхранва съзнанието му и укрепва малкото му тяло. Докато бебето расте, неговата развиваща се личност започва да отцветява излъчванията на душата му със светла или тъмна съзнателна сила, която стабилизира или влошава здравето му. Всеки, който има силни психични усещания, може да види как електромагнитните полета потъмняват, когато енергията на човек или животно се изчерпи, макар в този момент да не усещат физическо неразположение. Може да минат ден-два преди тялото да реагира на загубата с изтощение или заболяване. На Земята има хора, които са разработили оборудване, за да записват такива феномени, и в следващите години това ще бъде признат метод за диагностика и лечение на настъпващи заболявания. Нещо повече, с развитието на технологията на духовно-научното познание, умствено-емоционалното състояние, което предизвиква физическо изтощение, най-напред ще бъде точно установявано под хипноза, записвано по електронен път и отразявано на екрани заедно с честотите на вибрации на различните части на тялото. И тъй като всеки модел на съзнание първо се проявява не само като вибрации, но и като цветове, ще последва проучване, което ще показва и техните промени. След което, чрез сравняване на вибрациите на различните части на тялото с умствено-емоционалните честоти, ще се определя органът с изчерпана енергия, както и умствено-емоционалната причина за това. Психиатрите вече няма да робят в минали преживявания, да изследват, класифицират и правят заключения за вероятния произход или причини за смущенията и после да предлагат интелектуални обяснения, с които да бъдат преодолени.
Истината за духовното състояние на вътрешния човек ще бъде ясно установявана и това ще дава сигурна основа на необходимите напътствия и медитативна умствена работа, които ще дадат възможност на болния да възстанови здравето и жизнеността си, да задълбочи способността си за безусловна любов, да получи нови перспективи и цели. Естествено, вече няма да използват лекарства за повишаване на съзнателните излъчвания на страдащите, тъй като причината за всяко заболяване е изчерпването на божествения живот, енергията на душата. Те ще бъдат обучавани как целенасочено и систематично да издигат честотите на вибрации на засегнатата част от тялото и как да се справят с личните обстоятелства, които предизвикват психологическо неразположение и изтощават душевната сила. Също така ще бъдат сериозно подпомагани с приток на божествена енергия от ръцете на онези, които са истински канали на чист духовен живот. С възстановяващите процедури, новите възприятия и контрола над егоподбудите, физическото състояние ще бъде пречиствано бързо в рамките на дни, ако не и незабавно. Също така, с четенето на моите писма, можете да се заемете със своето собствено изцеление, като имате предвид изключителната важност на инструкциите в тях, свързани с божествената реалност, задвижваща цялото съществуване, правилният начин да се настроите към нея и да привлечете божествения живот в оздравителния процес. Когато започнете да черпите живот от божествената реалност, чрез духовните си търсения, въпроси, четене, медитации и молитви, вече пробуждате психиката си от нейния затворен, ръководен от его-съзнанието земен сън. Привличате в ума и емоциите си нейното естество, което преминава и в електромагнитните полета около вас. И тъй като електромагнитните ви полета се подхранват от мощта на божествената реалност, собствената ви сила укрепва и се връща в тялото ви. Всеки орган става още по-здрав, а смущенията постепенно отшумяват. Жизнено важно е да помните тези физически процеси в електромагнитното поле, защото знанието ще вдъхнови и насърчи вашето искрено търсене, ежедневна медитация и хармонизиране с божествената реалност. Ако те са насочени към истината за битието, а не към някаква земна религиозна форма на вяра, повърхностна фалшива духовност или към някакви материални обекти, за които смятате, че притежават сили, ще откриете, че собствената ви природа постепенно се променя и започвате да осъзнавате различията и потребностите на другите, както никога преди. Ставате по-състрадателни, разбиращи, грижовни, съпричастни и благородни, защото всъщност така характеристиките на божествената любов на душата вече контролират естествените ви его-подбуди за удовлетворение и самозащита. Искам да ви предупредя, че в този момент ще навлезете в нов и труден период, времена на конфликти между егото, което обичайно настоява исканията му да бъдат изпълнени, може би за сметка на другите, и психиката душа, която започва да разбира, че любовта е законът, а правата на всички хора трябва да бъдат равни на собствените. И тъй като психиката попива в съзнанието си все повече и повече от душата, божествената реалност, старите подбуди на егото вече отпускат хватката си и ежедневните вътрешни противоречия стават още по-интензивни. Психиката душа, която започва да работи чрез ума и сърцето, открива, че е постигнала баланс между потребностите на другите и валидността на своите собствени нужди, но е обременена и уморена от безкрайната вътрешна борба на съмнения и самоосъждане. Достигането до този етап на възприятие показва, че желанието на човешкото съзнание да привлича отслабва до толкова, че душата вече се приближава и се обединява отново с божествената реалност. Чрез посредничеството на психиката, тя признава, че обича божествената любов, божествена реалност, повече отколкото всичко земно и копнее за пълно единение със своя извор на битие. Накрая психиката предава подбудите на егосъзнанието на божествената реалност и моли да й бъде позволено да ги изостави, да премине през смъртта на себичността. Това е възможно, когато хората наистина достигнат до апогея на своя духовен живот и обикновено се нуждаят от учител, който да ги насочва в процеса.
Смъртта на себичността никога не трябва да се приема като начин за постигане на по-големи духовни прозрения. Тя е изключително разрушителна за психиката и егото, ако се случи преди да е дошъл подходящият момент. Това е много опасно и няма да доведе до по-успешен духовен или земен живот, а ще възпрепятства целият процес на развитие на душа, психика, его, тяло. Никой не трябва да подхранва подобни мисли, за да напредне по-бързо в духовните си възприятия и истината. Такава показност на силата на волята е самоунищожителна, тъй като е породена изцяло от подбудите на егото за по-голяма значимост. Когато се овладеят в точния момент и по правилния начин, душата с посредничеството на психиката е до голяма степен свободна да общува директно с божествената реалност, тъй като постоянното бърборене на егосъзнанието стихва. Притегателната сила на материалността вече не е от съществено значение. Егоцентричните амбиции избледняват, желанията за лични притежания изчезват. В ума цари покой. Душата, която говори ясно чрез психиката, копнее да извисява и подхранва, да образова и подпомага развитието на другите, да се грижи за тях с разбиране и нежност, но без никакво желание за отплата или себевъзвеличаване. И тъй като е привлечена във все по-близък контакт и синхрон с божествената реалност, нейната единствена земна сила е да се отнася към всеки човек със същата загриженост и внимание, от които самата тя се нуждае, за да разцъфти и постигне удовлетворение. Даването става толкова лесно, колкото и дишането, и в крайна сметка да се работи с и за хората за насърчаване на тяхното най-висше добро се превръща в привилегия. Това е божествената любов в действие. Все пак, в божествената реалност няма настроение. Намерението за индивидуализацията е да й се даде възможност да преживее своята собствена природа на съзидателност, радост и лично удовлетворение. Затова, когато бях на земята, описах съвършено ясно разликата между даването и получаването. Постъпвайте с другите така, както искате те да постъпват с вас. Посланието беше ориентир за поведение и любещо предупреждение, че каквото посеете, това ще и пожънете. Ако се придържате към него, можете да бъдете сигурни, че действате единствено от позицията на любовта. При положение, че другите хора не искат това, което правите за тях, тогава живейте на принципа проба-грешка, което е положителна стъпка към действие, изпълнено с истинска обич. Ако бъде отхвърлено, поне сте си дали възможност да научите какво би се оценило повече в бъдеще. Така израствате в делата, породени от любов. Казвах също: обичай ближния както себе си. Това означава, че трябва да сте загрижени за комфорта на другите така, както за своя собствен. Означава също, че каквото пожелавате на хората, трябва да сте готови да пожелаете и на себе си. Означава, че трябва да мислите за тях това, което ще бъдете щастливи те да мислят за вас. Така че цялото ви съзнание трябва да бъде насочено към грижа за другите, дори и да се отнасят зле с вас. Всички живеете в джунгла от човешки желания, стремежи, несъвършенства, разочарования, гняв и неудовлетвореност. Това разкъсвано от битки съзнание поражда малодушни и необмислени реакции и действия. Така че проявявайте разбиране към слабостите, прощавайте грубостта и оставете да се върне в нищото, откъдето е дошла. Единствената истина и реалност във вашия живот е интелигентността и любовта на божественото съзнание. Винаги се придържайте неотклонно към това разбиране. За да откриете Царството небесно, където душата е в хармония с божествената реалност, трябва да дойде момент от вашето развитие, когато вече не искате да бъдете въвличани в земни възприятия и съзнанието, което хората обменят помежду си. Когато копнеете да се оттеглите от тях напълно и да се съсредоточите върху разпространението на контакта си с божествената реалност към другите. Но внимавайте да не им налагате своите разбирания, независимо дали следват духовния път или не. Същевременно трябва да пазите собственото си спокойствие, като не им позволявате да се възползват от добрата ви природа.
Трябва да поставите ясна граница между правилно и грешно, за да предотвратите нахлуването на нечий егоизъм в личното ви пространство, което вероятно ще разруши покоя ви. За да го направите, не е нужно егосъзнанието ви отново да поема контрол. Може да стане и по мирен начин. Дадена ви е интелигентност, за да постигнете тази необходима цел с най-висша степен на любов. Помнете, че духовната структура на вибрациите на съзнанието, изградена от вашия контакт с божествената реалност и ежедневните ви мисли, чувства и начин на живот, трябва да бъде неприкосновена. Внимавайте да не попадате отново в по-ниските честоти на чужди мнения и реакции. През цялото време, вашата най-върховна цел на тази планета е да насърчавате най-висшето земно и духовно добро на всяко живо същество. Не като слизате на нивото на вибрации на изпадналите в нужда, а като им подадете ръка и им предложите мъдростта, която ви е довела във вашето светилище, светая светих в ума, емоциите и условията ми на живот. Ако някой няма желание да слуша и приема, не разхищавайте енергията си и запазете мира си. Симпатията и състраданието трябва да са освободени от прекомерни очаквания. Съпричастността ще ви повлече надолу и ще впримчи духовните вибрации на съзнанието ви в човешките честоти. Вероятно ще създаде конфликти там, където искреното ви намерение е било само да извисите и лекувате. Избягвайте ги, тъй като това ще изчерпи енергията ви и ще провали духовните ви цели. Чистата любов се занимава единствено с извисяване и духовен напредък, изцеление и достигане на Царството Небесно. Тя е топло състрадателно чувство, заредено предимно с копнежа да помогне на любим човек, да се развива и създава, да бъде обгрижван и да обгрижва, да бъде изцеляван и да изцелява, да бъде обучаван и да обучава, да бъде закрилен и да закриля, да удовлетворява своите нужди и нуждите на другите. Всичко в ясна система на закон и ред. Това е божествената любов, закон в действие. Когато божествената цел в действие се превърне в собствена най-висша цел, душата ви вече контролира егото, ядрото на вашата индивидуалност. То става истински закрилник и пазител на личния ви комфорт, но сега работи изцяло в хармония с повелите на душата, която черпи своето естество от божествената реалност. Повтарям, в божествената реалност няма настроения. Границите, които гарантират законността и реда, не се премахват само за да се задоволят изискванията на егоистите. Няма мекушавост и отстъпление пред упорството на другите. През цялото време помнете, че всички хора трябва да се уважават помежду си, да зачитат правото си на лично пространство, безопасност, спокойствие и хармония. Ако възникнат различия, те могат да бъдат преодолени с взаимен респект. Колкото сте по-духовно развити, толкова повече ще почитате и най-висшите и най-нисшите социални слоеве. Ще ги смятате за равни, не в очите на Господ, както обичате да казвате, а със собствените си одухотворени възприятия за изначалната равнопоставеност на душите на всички същества. Уважението и божествената любов вървят ръка за ръка. Истинската и най-висша форма на любов е силна почтителност и респект към обичаните хора. Ако ви е трудно да приемете това писмо, помнете, че човешкият ум е с ограничени разбирания за измеренията извън земното. Не позволявайте мотивите на егото да възпират пътуването на душата ви. В следващото си писмо ще разгледам темата за божествената любов. Ще обясня подробно себичността на егото и ще ви покажа как точно магнитните емоции контролират в момента чувствата, мислите и живота ви. Ще очертая стъпките, с които можете да ги преодолеете и в крайна сметка да ги изхвърлите от съзнанието си. Целта ми е да ви поведа по пътя на себепознанието и духовното развитие, за да пристъпите в светлината веднага, още докато сте на земята, а не едва когато преминете към следващото измерение.
Сега водите мрачно, обременено съществуване, вместо съзнателно да навлезете и живеете в Божественото, да му позволите да проникне и озари мисленето и преживяванията ви. Знайте, че моето съзнание е винаги с вас и можете да имате незабавен достъп до мен, когато ме призовете. Нека това ви дава утеха, но не и да ви служи като патерица. Аз съм само порталът към вашето собствено просветление и издигане в Христовото съзнание.